Здравейте! Днес ще разгледаме бамбуковите колчета, които напоследък набират все повече и повече популярност в земеделието. Да започваме. Екологичност. Бамбукът е естествен и биоразградим продукт. При използване на бамбук в земеделието се намалят отпадъците. Освен това, отглеждането на бамбук е устойчиво. Той расте бързо и не изчерпва почвата. Лекота и здравина. Бамбукът е лек, но за сметка на това е изключително здрав продукт. Той издържа натоварването на плодове и зеленчуци. Освен това не се чупи така лесно както дървените колчета и както пластмасовите колчета. Устойчивост и дълготрайност. Бамбукът е устойчив продукт, особено във влажни зони или там, където има напоителни системи. Той не ръждясва така, както ръждясват металните колчета. Може да се използва няколко сезона. Икономичност. Бамбукът е дълготраен продукт. Повторната му употреба намаля нашите разходи. Универсалност. Бамбуковите пръчки лесно се обработват, лесно се режат, лесно се удължават, така че могат да бъдат използвани за най-различни култури – домати, краставици, бобови насаждения или други такива. В сравнение с други материали, като пластмасови колчета, дървени колчета или метални колчета, бамбукът е лек, изключително здрав, лесен за обработка и лесен за съхранение. В заключение може да кажем, че изборът на бамбук е най-добрият избор за използване в земеделието. Те са природосъобразни, достъпни, лесни за съхранение, лесни за обработка, подобряват качеството на продуктите, така че използването на бамбукови колчета в земеделието е инвестиция в устойчиво и ефективно земеделие. Благодаря.